Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще се срещна с Бояна, пред която не всяка претенция минава. Бояна, здравей! Здравей! Кажи ми, трудно ли е всеки път да можеш да отсъждаш справедливо? Като клиент с администратор ми се налага да вземам решения всеки ден и се стремя да съм оптимално обективна. А в какво всъщност се състои твоята работа? Моята работа е да вземам решения и да изплащам обезщетения по застрахователни претенции. Тези претенции от своя страна постъпват при нас, след като клиент на KBC Белгия претърпи инцидент. И коя е най-интересната част от твоята работа? Всеки случай е различен. Инцидент с инцидент не си приличат. Това е една цяла история, която ни проследяваме от началото до края. А кое е най-голямото предизвикателство, срещу което си се изправила? Представи си един документ, написан от лекар, почерка, който всички знаем, че притежават. Да. Сега си го представи на фламандски. 3 пъти по-трудно. Поне. Ежедневно ми се налага да чета 40-50 такива документа и да разбирам за какво става въпрос. И освен да разбираш, да трябва да вземеш решение. Пълен анализ. KBC Global Services предлагат много бенефити на теб. Кой ти е любимия? Допълнителното здравно осигуряване. А любимото ти място в офиса кое е? Вероятно кухнята. И то не е само защото там обядваме с колегите. Разговорите са винаги непринудени, нищо общо с работния процес. Ами и това, че цяло лято там ни чака фризера пълен с сладолета, есента и зимата кошниците с плодове. Страхотно. Бояна, много ти благодаря. И аз благодаря.